Това. Световната поп-оперна сензация Il Divo с 2 концерта у нас. Как 20 години са на сцена, разказват Станчо Станчев и операторът Константин Димитров. Il Divo имат над 10 студийни албума с платинен статус и продажби от над 30 милиона в световен мащаб. Имат 160 хита в 35 държави и концертите им само с първите 4 албума разпродават 2 милиона билета. Какво виждате повече по вашите концерти? Повече усмивки или очи пълни със сълзи? Всяка нация изразява емоции по различен начин. Някои хора са тихи, други шумни. В Япония са по-резервирани, когато изразяват себе си. Помня, че в самото начало се чудехме дали им харесва нашата музика, защото бяха много тихи по концерти. Но това е тяхната култура. Те реагират така. А как се изразява българската публика? В България каква е емоцията по време на концерт? Това, което помня от България е, че сме си прекарвали чудесно. Били сме 2 пъти на гости при вас, винаги набързо, за по 24 часа. Помня, че единствено имахме време да хапнем и бяхте много гостоприемни. Усетих, че българите сте хора, които обичат живота, които обичат да се наслаждават на живота. Мисля, че Il Divo, концертът на Il Divo, за едни 100 минути прави това. Носи наслада от живота. Срещите на Il Divo с българската публика предстоят на 4 октомври в Пловдив и на 6 октомври във Варна. За работата с Селин Дион и Барбара Стрейзанд гледайте цялото интервю на Il Divo в предаването тази събота. За BTV новините Станчо Станчев.